Дами и господа, добър вечер с предаването Кота Спор. Това е ново предаване на сайта Кота Спорт, който, както знаете, е изключително спортно профилиран. Тук в студиото сме с колегата Васил Костов, който също ще води предаването заедно с мен. Всъщност, водя на предаване ще бъде така доста импровизирана форма, защото самото заглавие Кота Спор означава, че тук в това студио ще има доста спорове. Разбира се, не това е основната цел, но в крайна сметка в спора идва истината, са казали древните хора, макар че има и друга така сентенция, in vino veritas, в виното е истината. В случая няма да търсим истината в виното, а ще я търсим в диалога. Здравей, Васко, за какво искаш да си говорим днес? И за най-обичания отбор, за Левски. Тук веднага може да почнем да спорим кой е най-обичания отбор, но да речем ще говорим за Левски. С скобата, че не съм съгласен, че е точно най-обичен отбор. Има два най-обичени отбора в България. Това са Левски и ЦСКА. Но не това е темата, разбира се, съгласен. Съгласен, не съгласен. Преди две години или три, ако не се лъжа, имаше едно проучване на УЕФА, не е българско, на УЕФА, според което Левски беше най-популярният отбор в България. В анкетите когато... винаги в анкетите има така доста субективизъм. И колкото и да е субективизъм. Добре, добре, разбирам. Отново казвам с скоба за това кой е най-обичаният отбор. Започваме разговора. Доколкото разбрах, днес имаше така доста претенции от страна на синия лагер по отношение на назначения рефер за предстоящия матч. Става въпрос за Георги Кабаков. Според тебе мотивирани са тези искания, т.е. да не свири той и недоволството от това, че Кабаков отново ще бъде главен съдия на матча на Левски. Че за мен БФС правят невероятен опит да се вкарат автогол с това назначение. Аз и новината, която пуснах за това назначение, беше с сходно заглавие игра с огъня. При положение, че в началото на месеца, при по-малко от месец само от Левски изявиха изключително сериозни и основателни според мен лично претенции към съдиите, които ръководят мачовете им, посочиха трима съдии, които не желаят да свирят повече мачове на Левски. И ето, че сега се назначава един от тях след по-малко от месец, което за мен е безумно. Още повече феновете на Левски са изключително зле настроени към Георги Кабаков. Ако действително се спазва традицията от последните мачове на Герена, когато ходят по 10 и над 10 хиляди зрители, аз не мисля, че за Кабаков ще бъде особено приятна обстановката и нормална за ръководене от него. Още повече е съвсем пресен примера от гостуването на Левски на Лудогорец, когато всички знаем как се ръководи тази среща, спечелена от Лудогорец с 2-1. Добре, обаче ако всеки клуб започне да казва този рефер не искаме, този рефер не искаме, докъде ще докараме? Още тогава, когато излезаха, тогава имаше след матча, имаше, разбира се, писмо, обращение към обществеността от страна на ръководството на Левски, но всъщност имаше и позиция на БФС, на ръководителя на съдийската комисия, който каза, че няма да се съобразят с тези искания. Че аз не казвам, че... Представи си, че всеки клуб започне да каже, не искаме тук, не искаме този, не искаме този рефер, какво правим? Еми интересно е в такъв случай. Накрая, може да стане така, че да не останат рефери в България, които да бъдат искани. Еми интересното е в такъв случай, че може би някои други хора пък трябва да се замислят защо от клубовете не искат този или онзи рефер. Това вече е съвсем друга тема. Колко клуба станаха само в рамките на по-малко от месец, които заплашиха с напускане? Първо се започна с водещите отбори от втора лига, мина се през Поморие, които също са в горната половина на таблицата, Левски, вчера клуб от трета лига също плаши с напускане. То не е единичен случай. Така е, но въпреки всичко това не става с бойкоти. Това става с промени на ниво ръководство, на ниво управление. Кой трябва да ги направи тия промени? Кой трябва да ги направи? Ти кажи кой трябва да ги направи. И не съм аз. Ами в крайна сметка това трябва да направят хората, които участват в процесите. Имаше преди една година, мисля, че конгрес. Боби Михайлов беше преизбран единодушно. Значи, който си го е избирал, да си му бере гелието, както се казва на народен език. Не казвам, че Боби Михайлов има вина за това нещо, но в крайна сметка избрано е това ръководство с шапка Боби Михайлов. В крайна сметка, мисля, че Левски беше един от клубите, които го подкрепиха. Не беше подкрепиха така? Подкрепиха го и включително в тази декларация пак се каза, че имат вяра, че Боби Михайлов може да промени нещата, но аз не виждам как се променят нещата, когато
ти изкуствено нагнетяваш напрежение с това назначение. Изкуствено и безсмислено нагнетяване на напрежение. Аз пак ти казвам, дори да е така, в крайна сметка обаче се стига до, може да се стигне до парадокс. И зад ЦСКА казват не искаме този, Лудогорец казваме не искаме този, Черноморе казват не искаме този. Накрая трябва да викат рефери от Финландия, примерно, или от Танзания да свирят България. Еми, едно време как беше, Жоро? Едно време само за дербито, че ЦСКА Левски може изключение. Нека се викат за дербитата, пък съди от чужбина. Това било е вариант всъщност не само преди 90-та година, и след 90-та година викаха чужди рефери. Малко спорен е техният принос. Но в крайна сметка, ако има, може би, ако се намери някакво равновесие в тая посока, може би е по-добър вариант. Но съвсем наскоро един отговорен фактор в БФС, който се занимава с съдиите, каза никакви външни рефери. Нашите съдии са достатъчно квалифицирани. Окей, добре, ми нека се направят назначенията нормално. Какво значи нормално? Кой искате да ви свири на вас? Не, Левски посочи кой не иска да им свири. Не кой иска да им свири. Левски никога, не са, Левски никога не са искали да бъдат толериран отбор. Иска се едно нормално съдиство, каквото всъщност съм убеден искат и абсолютно всички клубове в България. Смяташ ли, че ако това беше преди 2006-2007 година, ще се случи? Когато силният човек в Левски се казваше Наско Сираков. Разбираш ме за какво ти говоря? Че Левски, много добре разбирам за какво ми говориш. Левски с изключение на един полусезон никога не е бил толериран до такава степен, до каквато в момента са толерирани дадени клубове. Не ми отговори на въпроса, който аз те питам. Значи, вярвам, че в най-добрия случай ще се свири нормално. В момента виждаме как включително на Герена рефери, айде да не кажа се гаврят, но ощетяват Левски. И то по грозен начин. Интересното е, че всички отбори казват, че са ощетени. Дори лудогорците твърдят, че в предния мач са ощетени. Там съм готов да поспоря, но... Добре, какво очакваш, крайна сметка, да се случи на този матч? Очакваш да има ексцесия, да бъде публиката да се провокира? И самите футболисти да бъдат под напрежение? Не искам да очаквам нищо. Искам Георги Кабаков да излезе и да ръководи матча, да свири това, което вижда. Не 50-50, защото тръгнали да се свири 50-50, много добре знаеш какво се случва, направил си грешка, после тръгваш да я компенсираш и оттам нататък объркваш целия матч. По-скоро 50-50 не трябва да бъде математически израз. 50-50 трябва да бъде това, както ти казваш. Това, което виждаш, това да го свириш. Именно, окей, никой не казва, че не може да сгреши. И Георги Кабаков, и всички съдии са хора. Никой не може да иска от тях 100% точно съдийство. Добре, значи но... тук наехме, платихме на един чуждестранен екип да ни прави пак някакви реформи в съдийството, тя нещата стават по-зли. Е, какво се случи с Марк Бат? Именно какво се случи? Или замина си? Трябваше да се дадат толкова пари. Това вече е съвсем отделен въпрос. Съвсем отделен въпрос, който... Нещо куца постоянно значи, в това първенство, по отношение на съдийския фактор. То не само на съдийския фактор, но специално тази година от съдиите писнаха много отбори. Еми явно. Явно куца. Аз затова казвам, че беше абсолютно безсмислено на този матч, който се очаква Левски да го спечели с лекота, да се вкарва такова изкуствено напрежение. Добре, ще видим. Толкова ли не останаха, освен тези трима съдии, които Левски не желая да им ръководят мачовете, толкова ли не останаха други съдии, които да се пратят на този матч? Определено... Жоро, ти ако свалиш 10 кг, ти ще го изкараш спокойно матч. Благодаря ти за добрата оценка. Смятам, че вече няма нужда да се явявам. Или може би пък в матч, в който се предполага, че, както казах при малко, ще бъде спечелен лесно от Левски, да докажем колко добър съдя е Георги Кабаков. И че свири безпристрастно. Добре. Добре, но аз пак ти казвам, за мен не е правилно ултимативният тон. Това не искаме, това не искаме, това не искаме. Защото ако всеки го направи, ще стане качамак. Условно казано, образно казано. Нека пък от съдийската комисия се замислят, защо се стига до тези желания на клубовете. Абсолютно е наложително да се замислят. Тук съм съгласен с теб. И те трябваше отдавна да се го направили. Естествено. Съдийската комисия. Нека да спрем съдийската тема. Други интересни процеси, които така се случиха в, както ти казваш, най-обичания отбор
в България, е назначението от нова година на, на нова личност, Павел Колев. Всъщност той е добре познат на футболната общественост и на цялата спортна общественост. Лично според тебе той би ли решил тези задачи, които съм, ще му бъдат делегирани и надеждите, които съм, му се възлагат от страна на мажоритарния собственик? С днешна дата единственото, което можем е да се надяваме. Ето, излезе от един от акционерите в Левски тръстиня България декларация, с която подкрепят назначението на, на Павел Колев. За мен също един изключително, изключително добър ход. Павел Колев през годините се доказа. Изключително футболен човек, с отлични контакти не само в България, в Европа, в УЕФА. Безспорно, визитата му е много сериозна. Полиглот. Знае езици, образован, начетен, с много контакти. Абсолютно визитката му е изключително много, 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 много високо ниво. Но едно е да бъдеш ръководител в футболния съюз, в такъв, такъв тип структура. Друго да бъдеш в футболния клуб. Значи, ако трябва да използвам армейски сравнения, едно е да бъдеш в генералния щаб, друго да ръководиш определен полк и определена дивизия на, на фронта. Абе, като говорим за Левски, не е много удачно да правим армейски сравнения. Но... Значи, отново се връзва за думата ми, но сравнението мисля, че е напълно уместно. Едно е да си на бойното поле, друго да бъдеш горе в щаба. Има голяма разлика. Ето той до сега имаше ръководни функции в БФС. Пак говорим за спортни структури. Аз лично съм обнадежден от неговото назначение. Искрено пожелавам късмет в начинанието. При всички положения ми струва, че Левски поема в една много, много правилна посока. Първо с назначението на... Първо по-скоро с освобождаването на Делио Роси. Минаваме през назначението на Славиша Стоянович. Минаваме сега през назначението на Павел Колев. Днес колегите от Блиц пуснаха една информация, че Илия Груев може да стане спортен директор на Левски. Според мен това също ще бъде невероятна находка на Левски, ако се случи. Безспорно Илия Груев е, Груев е много футболен човек. Бих казал, той е свързан доста и с Бургас, всъщност, където е ситуиран спорта Кота Спорт. Сайта Кота Спорт. Груев има 5 много силни сезона в Нефтохимик, в стария истински, автентичен Нефтохимик, който спечели сърцата на многобройни почитатели в Бургас. Но нека да не се отпресем от темата. Действително, Илия Груев, освен това, направи много силна кариера и в Германия. Но въпреки всичко, аз имам малко резерви по отношение на това как ще се стикува новото ръководство, но това предстои да видим. Това, което бих искал друга да те попитам, защо толкова последните години не може да се научка точно оптималния ритъм на ръководството? Сменяха се доста хора. И по времето на Батков, и след Батков, като че ли все нещо липсваше? Явно нещо липсваше. Надяваме се, че... Кое е липсвало? И защо се получаваш така? Имаше и футболни хора, имаше популярни личности, прямо като Даниел Боримиров. Тук вече навлизаме в много по-дълбоки води. Защо ти е дълбоките води? За мен кардинална грешка беше, че след участието в Шампионска лига, тези пари, получени от това участие, не се инвестираха правилно. Там, оттам се тръгна. Върсе се 12 години назад. Затова казвам, че влизаме в много дълбоки води и съвсем сменяме темата на, на предаването. Нещо, темата е най-обичаният отбор. Темата конкретно беше за, за съдейството и безумното назначение. Ако искаш да се върнем пак за съдиите, да говорим за съдиите, но... Ти не каза твоето мнение, айде аз. За Кабаков, аз моето мнение е, че... Не само за Кабаков, конкретно за това назначение. Моето мнение е, че трябва да има по-сурови наказания за грешките на съдиите. По-сурови наказания и повече отговорност от хората, които ги назначават. Но не съм на мнение клубовете да поставят ултиматуми и да извиват ръцете на съответните органи. Не, окей, не става въпрос за поставяне на ултиматуми. Най-малкото, щом като се е стигнал до там, до изразяване на желание даден рефер да не ръководи мачовете на даден отбор, значи някъде има нещо много нередно. И при положение, че не е само Левски. Но... Ето тук е вече мястото да бъдат направени съответните санкции и да бъде понесена съответната отговорност. Но толкова ли не можеше да не се назначава някой от тези тримата, които Левски не искат, да каже месец-два, да поотмине, да поучуми малко напрежението. Това е въпрос, на който аз не мога да отговоря. В
крайна сметка нито знам. Не би искам мнението ти, не ти казвам да отговоря. Моето мнение е, че беше излишно се означава Кабаков, честно казвам. Наистина. Но това не е причина отново да се правят декларации. Аз искрено се надявам от БФС да не се опарят с това назначение. За мен беше излишно, защото има достатъчно други рефери. Дори, честно казано, малко ми прилича и работа на Енат. Но ами, много да не съм прав. Ами аз си го мислех същото, че по-скоро видите ли колко сме независими и действаме... Нека как... да видим матча. Предстои... Всъщност той матча за мен не представлява кой знае какъв проблем крайния изход. Но в крайна сметка ще се разбере. Има време. Ще има и доста издания на предаването. Така че ще има какво да коментираме. Аз лично бих искал да те попитам как очакваш това първенство? Всъщност как го оценяш в сравнение с предните, където горе-долу имаше, почти нямаше надбягване. Имаше един Локомотив, който бягаше отпреди и отзад няколко отбора, които... Като изключвам до някъде миналата година, 7-8 кръга преди края, когато ЦСКА София капитулираха в Разград. Но като че това първенство е доста по-различно. Е, по-различно. Три отбора са в три точки. Три отбора в три точки и то вече на 14-15 кръг сме. Мисля, че. И по-хубавото е, че не се очертава скоро да се набере някаква сериозна разлика от Лудогорец. Защо мислиш така? Предвид програмата поне до нова година не се очертава. Да, но той има още много кръгове. Вярно, те първа предстоят плейофи. Да не забравяме, че все пак Лудогорец има много сериозен ресурс. Много сериозен собственик. Който би трябвало след като отпадна отбора от Лига Европа, от групата на Лига Европа, да се концентрира изцяло към, да го наречем, рестарт на проекта и привличане на доста качествени попълнения. Но това си е негова работа всъщност. Се изцяло в правомощията на... Което не означава, че Левски ще спат през зимата или Гриша Ганчев ще спи през зимата, напротив. Знаеш, че зимният трансферен прозорец е малко по-особен. Може да е по-трудно се намират качествени попълнения, но така или иначе при всички положения нито Левски, нито ЦСКА София се лишат от качествени попълнения. Като става про за качествени попълнения, усилено се говори за привличането на Николай Михайлов в отбора на Левски. Това е оценка. Смяташ ли, че е необходимо да бъде привличен Николай Михайлов? Аз лично веднага казвам, футболист, който имаше отлични качества, който имаше много така, едно голямо поле за перспектива за развитие. Направи много добри мачове в Западна Европа, включително в националния отбор, но последните две години за мен той не играе професионален футбол. И е голяма въпросителна каква е в момента спортната му форма и дали въобще ще може да се върне спортната форма. Нека му се даде шанс на Ники Михайлов, макар че и аз съм на мнението на повечето привърженици на Левски, че не е възможно най-удачният вариант за решаване на вратарската криза в Левски. Щом като са преценили от ръководство, нека му се даде шанс, нека не се оплюва още от началото. И никой не оплюва Николай Михайлов, просто поставя въпрос. И без това е достатъчно критично положението с вратарите в Левски. Къде се дължи на качества тая криза, къде на психология? Нека се даде малко време, малко карт-бланш да му се даде на Ники Михайлов. Ако влезе в необходимата форма, както каза и Валя Захарев, да свали няколко килограма, може и да са си взаимно полезни Левски и Николай Михайлов. Няма смисъл още не е подписал да казваме, че не става. Никой не е казал, че Николай Михайлов не става. Еми, много хора го казаха. Коментираме дали е удачно да бъде привлечен в този момент в Левски. Не казах. За Левски дали е най-добрият вариант по-скоро коментираме? При всички положения не е най-добрият. Така е. При всички положения не е най-добрият. Ако липсва друг. Добре, значи много е дискусионен въпрос с видно Митрев. Видно е, че Митрев и Полачек са в невероятна криза. Аз лично съм на мнение, че Митрев е състезател с качество. Но е в някаква психологическа дупка. Да, абсолютно съм съгласен. Тук няма която, да има кота. Освен това е и левскар. Играе му се, болно му е, но нещо не се получава. Окей, сега. Принципно някои хора биха казали, и аз съм левскар, ама не съм на вратата на Левски, нали? Ти не си картотекиран за си на вратата на Левски, докато той е картотекиран и пази в мачовете. Има разлика. Но при всички положения Божидар Митрев има качества, безспорни качества. За мен също всичко се дължи на психика.
Ясно. Добре. Нека все пак края на предаването, според те, да кажем няколко думи за приключилия турнир Купа на нациите. Оптимално ли беше представянето на нашия отбор? Аз напълно се присъединявам към думите на Йордан Личков, че Петър Купчев стиска максимума от този отбор. Няма какво да искаме повече. Не разполагаме с футболисти като Меси, Роналдо, които са от друга планета. Къде играе най-добрият ни футболист? Ясно е. Нямаме футболист, в голямо първенство нямаме футболист в момента. Една надежда като Кирил Десподов, някой друг проблясък от останалите футболисти. Може би единствения пропуск лично за мен, защо не взима Георги Миланов, който е в отлична форма в момента. Играе силно в Унгария. Това вече може би са неща от кухнята. Няма причина да упрекваме Хупчев, при положение, че никой не очакваше дори такова представление. Така да, но и с Георги Миланов едва ли кой знае колко ще да бъде различна картината. При всички положения нямаше да кой знае колко повече. Тук съм напълно съгласен, тук няма кота спор. Че този отбор, за съжаление, е лимитиран. И Хупчев успява да изтиска максимума и дори това представяне може да бъде аплодирано. Категорично. Защото въпреки всичко дори запазваме шансове да влезем в плейофите и да се класираме, хипотично казвам, през този турнир за европейско първенство. Но това е съвсем друга тема. А да не говорим, че Хупчев и експериментираше на моменти с състава. Мисля, че ако не се лъжа, наскоро излезе статистика, че е използвал 30 футболисти в Лига на нациите. Чудесна подготовка за квалификациите. Лошото е, че пирамидата, българската футболна пирамида е вече много стеснена. Кажи ми един футболист под 20 години, който може да се очаква, примерно, че до 2-3 години може да се развие и да влезе, да помогне с нещо. Не мога. Аз също не мога. Сигурно има, но ето самия факт, че... Има няколко мои таланти, но... Самия факт, че не успяхме да с Ангел Стойков у 19 0-3 от Гърция, приключиха надеждите за елитен кръг, докато знаем, че съвсем доскоро си играехме там, не знам. Играехме там, преди години си спомням, аз играехме на световни първенства за юноши и младежи, но това беше преди много години. Сега ситуацията е много по-различна. И все пак да продължим в някаква положителна краска, защото пък само с негативи също не става. При всички положения трябва позитивизъм. Ако се получи, факт е, че другите са израснали много. Във всяко едно отношение. Другите държави, другите първенства. Вижда са начинки на започване, на някакво израстване и при нас, да пък да продължи. Ще видим. Аз ти предлагам да сложим край на това първо издание. Тук искам да обещая на зрителите и на читателите по-скоро, че следващото издание ще има интересни гости тук в студиото и други интересни теми, свързани както с националния футбол, клубния футбол и, разбира се, и регионалния футбол. За сега от мен, довиждане. Благодарим, че изгледахте първото ни издание на Кота Спорт.